Не! Бачу гледа. Виж такъв съм магиосник. Я пробваме пак. Пам! Сложихме и янцуга. Опа! Чакай. Па! Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Калоян Бачев. Много ми е приятно. Добре дошли в моя YouTube канал и в първото ми видео. Или по-скоро добре дошли в моята поредица. Именно момчето от работната класа до милионера. Може би звучи много тъпо и много странно и много филмарско. Обаче мен това ме кефи и вярвам, че е доста постижимо. Колкото и да е трудно понякога. Защо искам да имам много пари? Защо са ми милиони? Защо искам да успея? Пичо, аз се кефя на стари БМВ-та и Мерцедеси. Не съм много меркантилен, не ме интересуват много парите. Да, разбира се, искам да си позволя по-висок стандарт на живот, но това не ми е главната мотивация. Главната мотивация ми е любовта. Това да направя живота на хората, които обичам толкова много, по-добър, по-качествен. Също така виждам проблемите в света. Виждам колко хора са абсолютно безизходица, колко хора са изгубени, колко хора просто са изгубили всякаква надежда, всякаква любов. Виждам как децата тръгват по един много грешен път, особено българските деца. И съм тук да говоря истината. Това може би едни от най-християнските ценности, да помагаме на бездомниците, на хората в безизходица, нищета, да говорим истината. Ще чувате много от мен за християнството. И сега сигурно се питате, ти как ще станеш милионер, ти знаеш колко много пари са това. Да, знам, че са много пари. Обаче човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Така че вярвам, че всичко е възможно, чрез Бог и чрез вярата в Него. Какво ще правя? Аз продавам дрехи. Имам християнски клоудинг бранд на име Вяра. Vяра.eu, може да цъкнете и да подкрепите. Всяка една печала била реинвестирана и всяка една покупка помага неимоверно за развитието на моя бранд. Така че ви благодаря предварително. Също така снимам видеа в TikTok, може да ме знаете от TikTok. Правя християнски контент. И вярвам, че тук имам повече неща да споделя. Не спирам с TikTok-а, обаче обичам да говоря надълго и на широко и да споделям някакви лични неща. И вярвам, че YouTube е правилната платформа за това нещо. Така че вече ставам ютубър, I guess. Обаче най-важното е да създадем едно общество. Общество от хора, които вярват в Бог, които са изгубени, които не знаят на къде, които им е трудно, които въпреки това решават да станат по-добра версия на себе си. Всеки ден се събуждат с мисълта, че могат по-добре и че се крие нещо вътре в тях, което все още не са го показали. Общество от хора, които са тръгнали по пътя на предприемача, по този толкова мразен и труден, трънлив, бодлив, кален път, където ще срещаме толкова много трудности и ще имаме хиляди поводи да се откажем. Но имате моето обещание. Аз няма да се откажа. Имате обещанието ми. Ще документирам всичко и ще стремя да пускам по няколко влога на седмица. Няколко видеа. Ми ще казва достатъчно. Те първо ще разбирате много, имам много да ви говоря, много да ви споделям. Ще е много интересно. Благодаря ви, че си част от това приключение. Днес започва поредицата Момчето от работната класа по пътя на милионер. Готов съм. Надявам се и вие.